От лампа, която си закупих. Здравейте, приятели! Аз съм Вики. В днешното видео ще ви покажа как аз като дете оправям своя багаж или по-точно някои хора как правят своя багаж. Ако си припознаете в някои от сцените, коментарите са напълно свободни, за да го напишете. Очакайте колко часа? 6:42 имам 15 минути. Да, нямам търпение да ви покажа и нека започваме. В началото на клипа показах тази лампа тук горе, защото много от вас в Snapchat и в Twitter, също така и някои мои приятели ми писаха, че светлината в светлината в клиповете ми е доста ужасна и да, затова се погрижих и си купих тази лампа, която видяхте преди малко. Купих от Ikea, цена не знам. Но да, и се надявам светлината да ви харесва. Ако не ви харесва сега, ще се наложи да си купа софтбоксове, защото просто вижте каква маска си взех. Така слага. Почваме някаква бабка. Нека се почваме. Време да си оправя багажа за София, значи там малко студент, трябва да си взема дебели дрехи. Не може. Окей, аз съм готова. Си взема пуловера, то наричие на... Как ли ме? Той е много хубав този пуловер, ще го взема. Това ми е донщето на пижамата. Стългаща, там е студено, там е Витоша. Ще хода на турнир, то трябва хубаво да не съм болна за турнира. Едни гащи ще си взема. Те са ми малко излишни багажа, ама сега мама като настоява, трябва да слушаме. Тук една блуза с ръкав, един потник, един свичър. Опомни си, Вики. Да, това е горнището на свичъра ми. Горнището на анцука ми, долнището на анцука ми, късия клин задължително, една така пуловерче за къщи, още една блузка с ръкав, още една блузка с ръкав, още един потник, още една блузка с ръкав, един клин на Стела Макарте, нали по-то да го показах. Тук е блузката ми на Бенетон с дълъг ръкав, задължително там е студено. Да, поличката ми, ето там слагам за утре. Тук един клин на Стела Макарте, едни гащи ми, мама настоява сега да взема повече чистове. Още едни гащи, един друг клин тук на не знам какво. Още едни къси гащи задължително. Един чифт чорапи. Така, още един чифт гащи ще си взема. Така, да. И горе-долу това ще ми покажа. Стига толкова. Просто много малко багаж, обаче мама каза да съм взимам по-малко дрехи, да песта дрехите. Верно, ще хода за 2 дена. Толкова багаж за никъде няма да ми стигне. Какво са това? 15 клина и 4 блузи. Ужас! Ще хода с тези дебелите чорапи, деца специално за тенис. Те са еластични и са много мекички и удобнички. Просто много ги харесвам. Ще хода с този клин тук на Бенетон. Как се вика? Блузен съм така. Ще хода да си взема още една с ръкав. Не може така. Не можеш 4 блузи да изкарам за 2 дена. И половина дори. Как така мислят тия хора? Заминавам утре, петък, се връщам в неделя. Даже 3 дена. Отивам да си взема още багаж. То няма да оставя така нещата. Взех си още ето толкова. И сега е време да ги сложа в куфара. Така, варяме куфара. Мама каза да ги сгъна. Да, каза мама, че подреждането е най-важното. Най-важното при подреждането на багаж. Мисля, че много добре се справя. Така, още дрехи. Ще ни гащи. Това е един пуловер, ще го намага. Забравих къса пижама. Оле, ми ако ми стане топло, така ли ще да се разболее и да стана потна? Отивам да си взема къса пижама. Така, приготвих си горнището на пижамата, дългото. Оттам обаче, ако то се скъса, просто няма как да лежа гола. Взех си резервно горнище
и едни къси панталонки, защото там е студено. Просто никакви къси дрехи, мама каза. Нито потници, нито с къс ръкава. Почти нищо не съм взела, просто как ще изкарам тия 3 дена, не знам. Взех си там една блузка с къс ръкав, просто да си имам, така че не съм служила хич багажа. Една служих само, не. 4 има, толкова са 4 за 3 дена, 2 дена и половина, как може. И тази блузка дълше пътувам, така с клинчи и дебелите ми чорапи. И задължително вълнения суичър. Задължително. И така ще хода. Значи тази пола тук за пране, днес ходихме тренировка. Тази блуза мога да я сложа, но като съм я носила вчера, днеска, денят преди това. Абе, като запирам с сапун ще стане. Готова съм. Здравейте, отново. Надявам се видеото да ви е било интересно и ако така, дайте палец нагоре. Също така не е зле да се абонирате и за каналът ми. И да, отново се надявам се да ви харесала. Пишете долу в коментарите ми, моля ви, не забравяйте да се абонирате за другият ми канал, който е винаги в описанието на другите ми клипове. И окей, от мен, адиос!